Здравейте! Днес ще ви представя как точно се прави лимонада. И тъй като уреда е съвсем нов, даже все още го няма на пазара, април месец беше презентацията му, може само да се поръча все още, изчакването е дълго, 23 седмици, но като представител на уреда имам възможност вече да ви покажа как той работи. Започваме като изберем функцията за правене на лимонада. Отиваме на моите рецепти и тук има в менюто листа, който аз съм си запазила. Това е тук. Натискаме Make Listen и започваме да търсим това, което сме си запазили. Избираме. Така изглежда на картинката, така изглежда като направен. Натискаме Старт. И сега ни казва, може да поставим от 2 до 3 лимона, 500 мг вода и 100 г захар. В самия уред има кантар. Той се превключва автоматично за милилитри и грамаж. Сега ще ви покажа. Да приготвим лимончетата. Лимончетата са готови. Аз лично вече изпробвах тази рецепта и си нарязвам лимончета в този вид. Тъй като на менюто е зададено захарта да е на 3-то място, но при първия ми опит забелязах, че не се беше разтопила добре. И тъй като има функция да прави пудра захар, ще смена малко реда на нещата. Това е възможност този уред. Има си и ръчни настройки, така че когато се научим да го използваме, можем да си правим, да си подреждаме както на нас ни е удобно и както ние преценим. Сега ще ви покажа как си правя пудра захар. Ето виждате, аз си отбелязах, че съм поставила лимона и водата. След това ще се върна и ще поставя сега 100 грама, като занулим грамажа и поставяме 100 грама захар. Така. Той сам си отправи отметка. Ето поставихме захарта. Показва ни уредът, той е много интелигентен, че трябва да се сложи капака. Поставихме капака и сега ще натисна продължаваме. След като натисна продължаваме, ми показва, че ще бъде пуснат ножа и ще бъде приготвена пудрата захар. Ето показваме, че е готово. Сега ще ви покажа какво е станало. Красота! За 2 секунди имаме пудра захар. Сега ще върнем рецептата назад, за да продължим с стъпките. Ето отново се върнахме на стъпка. Лимони. Приготвени са от мен. Сега ще бъдат поставени. Поставихме лимончетата в вече приготвената пудра захар и ще продължим към следващата стъпка. Помежду другото, уреда може да се ползва с мокри ръце, с мазни ръце, има покритие. След като отбелязах, че лимона е сложен, сега следва да сипя вода. Виждате, има 3D картина, която показва, че трябва да се сложи течност. И кантар е настроен за течност. Искам да ви покажа, остана ми още малко да добавя вода, да видите как се променя кантара. Даже малко повече сложих.
много отчете, тъй като разликата не е голяма. Когато не е голяма разликата, приема и тези. И сам се отбелязва. Сега ми показва, че трябва да сложа захарта, но ние вече я сложихме. Ето така изглежда водичка с лимонче и пудра захар. И сега следващата стъпка. Отново ми показва, че трябва да сложа капака. Капака беше сложен и сега ще натиснем плея, за да може 2 секунди да бъде смлян лимона. Готово. Сега продължаваме. Вече сме почти към своя край. Показва, че трябва да отворим капака и да поставим останалите 500 мг вода. Много се извинявам за когато използвам мерки на български. Малко ми е сложно, тъй като превеждам всичко от немски. Живея доста дълги години в Германия и просто се опитвам автоматично да преведа и ми се получават разминавания. И тъй като деви сложих малко повече грамаж вода, сега сложих малко по-малко, за да се получи точното количество. И идва ред на прецеждането на лимонадата. Има си камурида. Това всъщност е кошничката, в която се вари ориз. И в случая се ползва и за цедка. Върши страхотна работа. Ето така, поставихме цедката. И тук ни казва, че сега това, което сме направили, е време да се прехвърли в съд. И нека да сравним крайния резултат. Ето така изглежда на снимката. Ето така изглежда и в моята каничка. Вкусът е невероятен. Витамини, полезно. И няма разминаване от снимките, защото сме свикнали някои мултикукари, виждаш едно на снимката, а съвсем друго излиза. В случая всичко, което е снимано, е 100% наистински. Това беше от мен. Хубава вечер!